Кажи зайче да знаеш. Айде, викай тати. Викай тати. Кажи тати. Кажи тати, идвай. Тати? Ало? Ага. А кое пече? Радиатора пече ли? Пече? Пече? Кончето, леко да го не удариш. Пече радиатор. Пече? Да. Не, паса сети. Опече ли се този радиатор? Така ли прави мечката? Опече ли се радиатор? Опече ли? Мръсни. Ужас. Да. Какво става тук? Ай, ти си добре. Айде, Николай, аз тук виж какво прави, Бела. А как прави кончето? Браво. Как прави кончето? Я покажи на колко годинки си. Ники, на колко годинки си? На колко годинки си? Чакай, нещо там. Доста се сега, доста. Напред, назад, я ще така. Така. Доста. Ми радиатора пече ли? Ама ти караш ли му се на радиатора? Не. Я се скарай на радиатора, където опече. Скарай се на радиатора. Криеш се от радиатора? Скрий се от радиатора. Ето го, Ники. Това нещо не мога. Ало? Ало? Тати, кажи Никога тати. сме го затворили на терасата. Пече ли радиатор? Пече? Пече? На кое пръще опече радиатор? Ало? Тати, къде си? Ще го направя, добре. Насипали малко венеше да накисна герка на колата, що имаше такова. Кой е на плът? Но сигурно кизнал светли. Имаше такова и аз така я изчистих така, ама тя беше тук скъсала, там носих на шивачка. Да не остана петно от това. Примерно. Зверо? Кой проправи зверо? Не имам от това зеленото, имам от това с такова. Как се смее това до тебе? Така се смее детето, да? Така се смее. Ето проследява. А радиатора? Къде е парното? Пече ли се парното? Пече? Ело, къде